Здравейте, YouTube! И сега снимаме в Wither PvP. Момент само. Тук не мога да се намеря. Така. Сега малко ще цъкаме. Убих един. Тук то меч нах. Какво ще ви покажа хора? С Ендерман сме тим. Момент само. Сега ще опитаме да килнем това. Как ще го убием? То само вика, защото сме килара. Ведро, ето го. Той е втори онер. Главният онер е супер минер 99, нали? Да. Ако някой скочи защо. И сега съм тим с Ендерман, с... Кой още беше? Там още някакви питове. Както виждате, мисълта не е машина, само 3 части са свини. Меча ми, лошните. И този, само още на 2 хита само. Да го ударя, ще умре. Хавк и долу на 2. Той е SMS админ, само че като гледам ще го бамнат за хак. Той наистина си е хак. Дали някой скочи за PvP? Fire резистентката още действа. И сега е вторник, не знам дали ще има евент. В принцип трябва да има. Не трябва да 15-16 човека. Ще питам сега Wither. Айде, то сега ще отиде, ще го баннат. Не знам. Няма какво се прави. И покажа тук на триче. Така.
тук идвате. Скачате. С такова комилко излезе. И да, томбулката, нали ви обещах томбула. Още сега на момента пред вас ще я направя в холми. Защото забравих да направя преди епизода. Момент само да видя къде беше. Ето в този чест ще е томбулата. Момент само да видя. Мисля... Момент. Меча... Обсидиан 2 стака. Аре, стак 45 от нея. Какво ще да ви дам? Значи. Така. Тия бутушки ще вземем. Бутушките и тази каска. Само да видя. Да взема от Ender Chest едни панталонки, които пак са в томбулата. Ето, Protection 3 Unbreaking 2. Те ще са в томбулата. Ладно. И... знаете ли какво? Аз ще ви дам това моя наград. Той е отчупен. Не знам какво да ви дам, честно хора. Десет така. Полшени, полшени. Една Fire Resistance 5 хилтки. 2 спидки, една регенерейшнка. От тук 3 стрендж двойки. Така. Ето тук долу сложим този сет. Тъй. Пет годен епълки. И последно още значи така. Какво ви дам? Дъмкирка. И...
12 паралели. И това ще е томболката. Значи ще ви кажа как се запишете. Пишете запис, тире, име в играта, нали в сервера, името ви, запис, име в играта. Ето, например, запис в Ваню 2, 1, 2, 3, името е в играта, запис, тире, Ваню 2, и накрая ще го томболата. Другия епизод ще кажа победителите. И извинете, че няма да има нагръдник, но сега не знам да ви дам ли този от нагръдника. Вижте как малко е отчупен. На мен не ми е, че е протечен тройка, ама е отчупен и затова мога да махна веднага демонтирката или пържолите да сложа нагръдника, но не става така. Даже, знаете ли хора, ще махнат тези пържоли, тези златни ябълки и тук ще сложа този нагръдник, но ще го реперна все пак. Не. Значи това ще е томболата. Да ще има още една томбола, където вече си има фулсет. И това беше от мен. Да ви покажа новия хоум. Ето това е. Нали? Тук убих този 99 главата. И тук отзад ще си правя фермички. Напред правя фермички. Тук ще бъде яко. Ето къща. И това беше от мен.